И така, новия клип се нарича Тетката кара Балкан. Тетката наближава финалната линия, финишира първи, втория и третия са още в малка верея. Ето го победителя от днешното състезание, тетката. Не към стълбите, така. Има и Динамо. Има и Динамо. Често да си призная, признавам честно, че е много лесно да се кара балканче. Само ти трябва 10 секунди, за да свикнеш. Покажи на зрителите как се включва динамото. Ето тук има един бутон. И трябва да го кликнете, но може и просто да дръпнете. Но аз ще го направя по оригиналния начин, с много трудно натискане. Мисля, че... Айде, тати да помогни. Да. Да, баща ми успял първи път. Динамото е включено и сега Теди ще кара колелото с включени фарове, защото такъв е закона за колите. И колелата. И колелата. Които имат динамо, бъде. Приятно пътуване, като стигнеш Прага, се обади. Кой е Прагът? Прага. Нали тръгваш за Прага? Идвам на помощ. От тук се появява един колоездач. Това най-вероятно е Теди. Зимата Теди караше шейна, а сега кара колело. И Балкан.